Ce ce ultima dată ești fotograf? Nu че всяко едно видео започва от тук и долу горе всеки път съм облечена по един и същи начин. Друго не мога да ви кажа, освен добре дошли в поредния влог, който отново ще има части от моя живот. Снимки, работа, деца, пътуване, кола, покупки, еднообразие. Нали, така, с малко ключови думи ви го обясних. Мога да ви кажа какво очимам да правя, няма да е нещо по-различно, нещо по-интересно. Отивам към магазина на Pablo Steel, костюмите, които вече ви показвам многократно в моите видеа. Този път обаче отивам по друга работа. Артём, който може би голяма част от вас вече знаят кой е, е мой познат, минава през Нова Загора и ще посети магазина, така че отивам да се видя с него и чакаме Николай да дойде и общо взето това ще правя. Майка имаше работа днес до Ямбо и набързо отскочи за няколко часа до града, така че в момента оставих децата пред блока с нея, до сега бях и аз с тях и набързо отивам за 15-20 минути да ги видя какво ще правя, защото той иска да си избира костюм и това е. Общо взето минута и половина обобщение на моя ден, живот и ежедневие. Пожелавам ви приятно гледане и силно се надявам наистина тези видеа, които правя, влоговете, да ви харесват. Отново съм на път. Отново съм в движение, отново съм запахтяна, отивам да снимам един вечеренски бал. Взела съм си целият антураж отзаде в кадито. И баничарката кадито при всеки е различно. И да, това е. Децата пак са някъде, Йоана беше на ясла до преди малко, сега майка е с тях. Така че ще се включа след малко, защото наистина не знам, наистина не знам за кой път го казвам в моите видеа, но нямам никакво време, сигурно вече ви е досадно да го слушате, да го чувате, да ви се оплаквам, но бързам изключително много, само бързо спирам да си спра, да си взема зарядното тук от един магазин и след това отивам към бала. Ще броим до 12 днес. Ще си припомня моите вечеренски години, които бяха доста далеч.
пътувам към София. В момента пътувам натам. Днес е толкова дъждовно и отвратително времето, че е просто ужас. Да, не съм се включвала от сигурно 4-5 дни в този влог, защото бях нон-стоп с децата и просто нямаше какво интересно да снимам. Но днес денят ще бъде много интересен, поне за мен. Надявам се да успея да пресъздам и това, което ми предстои на вас. Както ви казах, пътувам към София и ще ходя на забраненото шоу на Рачков, на представлението, което е в НДК с компания. Така че сама съм, между другото, Николай каза, че не му се идва, не му се пътува, каза, че той щял да гледа децата и аз естествено се съгласих. Разбира се, как така ще пропусна тази възможност. Какво друго? Това е. Освен, че закъснявам, което е съвсем нормално за мен, не знам какво друго да ви кажа. Ще се включа, може би, направо от там и силно се надявам да си прекараме готино. Голяма компания сме. Айде! Пожелавам ви приятно гледане. И между другото, ако някой от вас е ходил, може да пише в коментарите дали ви харесва, какви впечатления сте към представлението на забраненото шоу на Рачков и да споделите и вашето мнение за хората, които са решили да ходят на негови представления, дали се заслужава или не. Освен, че съм цялата във вода. На къде сме, Дарче? Хай, чалейло! Евелейтър. Как е скалата на английски? Елевейтър. Ескалейтър. So too far! Значи на мен ще ми плащате по 5 лева, там ще съберете 35. Да, да види кой е билет. Ми не ми върна опър, да ти кажа. Здравейте, скъпи приятели! Вие се намирате в НДК. Ред 26, тук сме. Ти по-нависоко не можаш да насложиш. Само ти бях само. Да, бе, спомням. Върни още едно място. Да, ще кажи, по-хлина. Шоу на Рачко! Димитър Рачко! Приятели, мисля, че не съм добре психически. От около 2 години си говоря сама на телефона. Майтапа на страна, не знам колко добре ме чувате, но е доста ветровито. Предполагам, че не се чува добре. Снощи се прибрахме след Рачков някъде в 2:30 или 3. Днес съм като пребита. На разходка съм с Алина и отивам да прибера Йоана от градината. И се прибирам или ще стоя някъде пред блока. Просто искам да се прибера и да спя. Трябва здравейте от днешния ден. Моето лудост да продължавам да си говоря сама по телефона продължава.
outfit of the day. Така да се казва на английски. Отивам да си слагам ботокс. Хейта може да продължи в коментарите. Базикам се. Сега ще ви обясна защо, как и къде и кога. Добре, докато все още имам възможност, защото няма смисъл да го казвам, но закъснявам. Преди малко станах. Майка щеше да идва. По принцип часа е за нея. Аз отивах с нея, но има обстоятелства, които не може да предвидим и тя няма да идва. Тя също си слага ботокс отскоро. Между другото, майка е доста предразположена за образуване на бръчки и тя е на 45-47 години. И когато отиде при докторката, тя й каза какво си правила до сега и защо не си дошла. Вече каквото и да правиш, няма как да се предотврати, да се премахне врязаната бръчка, освен чрез оперативен метод или запълване с филъри, но в горната част над очите знаете, че филър не се поставя, а те там са и най-много. Та, да, не просто тя не може да дойде, че ще и запазят друг час. Аз отивам, защото не съм ходила, мисля, че от август месец и всичко ми се е разградило, което имам поставено. Аз си слагам само в една зона ботокс на гневната бръчка, която е между очите. Между другото на нея, ето тук, на нея също тази бръчка и е най-врязана. Буквално тя там си е слагала вече, но се изпъна супер малко. Така че силно се надявам, след като аз взимам мерки по-рано, да не ми се случи чак, няма как да избегнем бръчките сега, няма перфектни хора, но просто да не ми се случи чак така, както е на нея. И това е. В общи линии, между другото, Николай се зареби да си слага, аз му обяснявам, че той няма нищо. Има съвсем леки е така на тези, на челото. Аз съм благословена там да нямам, но имам ето тук между очите и то така доста видимо, между другото, дори когато съм ходила на предоктор, са се очудвали, че съм млад. Та спрях да зареждам, исках да довърша, просто когато съм ходила на такъв тип доктор, дерматолог, човек, който се занимава с поставяне на ботокс, винаги са се очудвали, че съм млада, но точно това ми се получава между веждите. Просто генетично съм предразположена, който няма... В смисъл, поправимо е, не е нещо фатално и с него и без него пак ще се харесва, но след като има начин, по който може да се премахне, нищо не ме спира да го направя. Аз подкрепям такъв тип интервенции, много пъти съм ги засягала тези теми в моите видеа. Хората, които ме следят отдавна, знаят мнението ми. Тези, които не го знаят, сега ще го кажа. Още веднъж подкрепям такъв тип интервенции, харесвам и пластичната хирургия, когато, разбира се, в мярка не харесвам нещата, които се случват в България. Общо взето всички станаха като клонинги, еднакви носове, еднакви устни, еднакви гърди, еднакви дрехи. Вече последно време забелязвам, че даже и мъжете започнаха да стават еднакви. Ето тук в момента видях една жена на тротуара с шина на носа. Явно си е правила някаква операция на носа. Отплеснах се доста, влязох в една такава тема, която е доста обширна и ще ви надуя главата. Всеки си има различно мнение, смисъл. Аз съм за, както съм казвала, нормално раждане, раждане чрез операция, поставяне на филъри, хора, които пък не харесват такива неща. Абсолютно никой не съдя, така че уважавам мнението и решението на хората, без да ги поставям под общ знаменател, без да им слагам етикет. Така както съм забелязала, че много се случва тук в България, някой е решил да си направи някаква интервенция, веднага хоп, етикет, тая кифова, тя е комплексарка, не се харесва. Не, не е така. В смисъл, всеки е свободен да взема решения за себе си и нещо, което го кара да се чувства дискомфортно, не означава, че има някакви психически отклонения или е лабилен психически. Не, напротив,
всички сме хора и всички имаме, сме цветни, имаме различни разбирания и възгледи за живота, така че ще се радвам и вие да се научите да уважавате мнението на тези, които са решили да се показват публично и да споделят тяхните преживявания. Аз смятам, че моята публика е доста толерантна. Отдавна изчезнаха тези, които не знаеха къде се намират и какво гледат, но въпреки това коментираха. Така че съм ви благодарна и сега ви оставям, защото пътувам и искам да стигна на време. След това ще ви покажа крайния резултат, какво се е случило. Може да видите сега как успявам да се спръчкам челото. След малко ще ви покажа и близки кадри, да видите самата пръчица, която всъщност и я няма, защото поставям ботокс на 6, 7, 8 месеца, зависи колко бързо се е разградил. И така. Добре, искам да ви кажа, че приключих с нещата при дерматоложката. Сложиха ми ботокс, вече започна да ме хваща. Минали са около 4 часа от процедурата. Аз успях да се прибера, да се оправя, да си нахраня децата, да ги преспя и да ги оставя при баща им, защото излизам да снимам някои неща за социалните ми мрежи, затова съм се спретнала така. Имам работни ангажименти, така да се каже. Трябва да отида до студиото да си оправя и двата декора, които ще снимам сега за 1 юни на тях, мъжки и женски, ще ви ги покажа. И после да се прибирам, защото следват разходки, хранене и общо взето едно и също. Така успявам да съчетавам нещата. В дните, в които Николай има почивка или има възможност да излезе от работа по-рано, аз оправям децата, преспивам ги, те спят около 2-3 часа. Алина де, Йоана вече спи по час максимум, ако не е на градина, и ги оставям при него или примерно викам прабабата или бабата, зависи, да стои при тях, а аз излизам да се свърша в рамките на тези 2 часа, 3 максимум ангажимента, който имам. И така, това е в общи линии. Както ви казах, аз си говоря, а хората около мен се питат тая, вред ли е, не е ли вред. Това е. Ще ви покажа как ще си направя декорите след малко. Така, приятели, в студиото съм. Абстрахирайте се, ама наистина се абстрахирайте какво става около мене. Буквално е страшна лудница. Тук няколко пъти подготвяхме нещата за украси с Михайла, защото нещата стоят тук. И наистина е живзян. Ако някой знае значението на думата живзян, може да ми пише долу в коментарите. Сега ще поправя малко и ще сядам да снимам видеото Q&A. Имам да снимам още няколко неща преди това, но ще видя какво мога да свърша в рамките на половин час, защото така си разпределям времето, когато бързам. И след това още е половин един час, за да се снимам видеята, снимките и така нататък. Ами да започвам. Вижте, имам и е такава палатка за малки предмети, които се снимат с различни тонове. Синьо, червено, черно и бяло. Тук ще снимам, между другото, бижута на една страничка. И да, между другото, ако сте производител на нещо и ви трябват професионални снимки, аз го правя, така че може да ми пишете в моя личен инстаграм и да ви дам малко повече информация как се случват нещата. Днес, примерно, имам да наснимам набързо няколко чанти, обувки и следващата седмица ще снимам бижута. Имам опит. Много бижута съм снимала през живота си, особено когато ги правих. Така че ако правите примерно някакви ръчно изработени тефтери, албуми, примерно неща за кръщене и така нататък, може да ми пишете, ще ви ги снимам. Така че започвам да работя. Thank you.
Ето ми е кутията. Това е изключително голям баклук. Повече никога няма да се взема такова нещо. За втори път се чупи. Изключително скапан материал, докато го изкарам от кутията, която бяха опаковани милион пъти, се щупи отново. За втори път купувам предница. Ще я залепя и ще видя как ще го замаскирам това отгоре. Не си личи чак толкова, но никога повече няма да поръчам от тази страница и същия материал, каквото и да е било. Просто отвратително. Така, долу-горе, вижте какво направих. Така изглежда. Може би ще взема още една мрежа за ето тази страна, която ще бъде в по-различен цвят. Залепих я между другото с двойно залепещо тиксо за фона, но смятам, че се получи готино, като сложа и разни мидички ето тук долу по земята, морска звезда, нещо е такова, ще се поразровя тук в левчетата, какво е интересно има. Но в общи линии това се получи. С Барбито ще действам друг ден, защото няма да имам време и ще я направя. Така, след като 400 пъти вече ходих до нас, започвам да снимам обувките, които ви казах, че трябва да снимам. Това ми е леглото за продуктова фотография, обувките, които трябва да снимам и софтбокса. Между другото, трябва да си взема софтбокс по-малък, защото този ме затруднява понякога доста. Така, приключвам този влог и започвам да снимам ново видео, което очаквайте съвсем скоро, ще бъде въпроси и отговори. И това е. Пожелавам ви един прекрасен ден или вечер, зависимо от това кога гледате видеото. И не забравяйте да ме последвате в Инстаграм, дори и да не съм ви толкова лицеприятна. Щом гледате видеята, значи Инстаграм ще ви бъде интересен.